Според нас хазарта трябва да бъде забранен, защото хазартът е болест. Защото който има представа за това, което се случва в България, знае, че това е една пандемия. Пандемия в буквалния смисъл на думата. В която загиват хора, в която се разбиват семейства, в която деца остават без родители, в която страда икономиката, защото едни хора, които в един момент вече не могат... Тя е екосистема. От началото, после минавайки през фирмата за бързи кредити, после през частния съдебен изпълнител и накрая някой отива на улицата и почва да работи каквато и да било работа на черно, за не се осигурява, но като го намерят и като го прибият 2-3 пъти неговите кредитори, на него му остават два избора. Или да си сложи въжето и да се обеси. И такива случаи има, за съжаление, не го казвам, случайно, защото има страшно много такива случаи на самоубийства. Или да емигрира, в чужбина. От всичко това губи българския народ. Това е пандемия, тежка болест, която трябва да бъде унищожена и скорен.